Шеста глава. Удар с нож. Конан се наведе и измъкна ножа от сърцето на чудовището. После тръгна по стълбите. Не знаеше какви други ужаси го очакват, но нямаше желание да среща други такива същества. Макар и кратка, тази борба беше прекалено изтощителна дори за грамадния кимерец. Петното лунна светлина на пода избледняваше, тъмнината се сгъстяваше и нещо като страх го подгони нагоре. Конан въздъхна от облегчение, когато достигна края на стълбите и пъхна ключа в ключалката. Открехна вратата и протегна шия. Видя мъгляво осветен гол каменен коридор. Пред вратата стоеше слаба, гъвкава фигура. Кралю. Чу се облегчена въздишка. Девойката скочи към него, после засрамено наведе глава. Целият си в кръв. Каза тя. Ранен ли си? Топ махна нетърпеливо с ръка. Дръскотини. Няма да навредят дори на дете. Твоята кама свърши добра работа. Ако не беше тя, маймуната сега щеше да чупи костите ми и да смуче мозък. Сега на къде? Последвай ме, прошепна тя. Ще те изведа отвъд градската стена. Там съм скрила един кон. Тя се обърна и тръгна по коридора. Той сложи тежката си ръка върху голото и рамо и тихо заповяда. Не се отдалечавай. До сега ти се държа честно с мен и съм склонен да ти вярвам. Но ако съм все още жив, той защото не съм вярвал прекалено много нито на жени, нито на мъже. Трябва да те предупредя, че ако се опиташ да ме измамиш, няма да останеш жива, за да се радваш на лъжата си. Девойката не трепна нито от окървавената кама, нито от силната мускулеста ръка, обгърнала гъвкавото и тяло. Убий ме, ако те излъжа, прошепна тя. Твоята ръка върху тялото ми, макар да ме заплашва, ми достави радост. Сводестият коридор свърши пред една врата. Зенобия я отвори. Отвън лежеше черен мъж, великан с челма на главата и копринена припаска. На плочите до него имаше ятаган. Сипах упойка във виното му, прошепна тя и го заобиколи. Той е последният, външният пазач на подземията. Никой до сега не е бягал от тях и никой не е изявявал желание да ги търси. Затова ги пазят само тези четиримата. Те единствени от всички слуги знаят, че Ксалтатън те е докарал като пленник с колесницата си. Аз бях будна и гледах през прозореца, докато другите момичета спяха. Защото знаех, че на запад се води битка или че вече е свършила, и се страхувах за теб. Видях черните да те носят по стълбището и те познах на светлината на факлата. Промъкнах се в това крило на двореца през нощта и видях как те свалят в подземията. Не се реших да дойда тук преди полунощ. Сигурно си лежал в безсъзнание цял ден в покоите на Ксалтатън. О, богове! Странни неща стават в двореца. Робите казват, че Ксалтатън спи, както често прави, под въздействие на черния лотос от Стигия, но Тараске в двореца. Той влезе тайно през задната врата, увит в прашно на метало, придружаваше го само щитоносецът Муаридай. Той винаги мълчи и ме е страх от него. Стигнаха до една тясна вита стълба, качиха се по нея, Зенобия натисна една плоча и се провряха през тесен отвор в стената. Щом минаха, Зенобия върна плочата на мястото и тя стана отново част от богато украсената стена. Вече бяха в по-обширен коридор, покрит с килими и завеси. Една висяща лампа хвърляше златна светлина. Конан се ослуша съсредоточено, но не чу никакъв звук. Не знаеше в коя част на двореца се намира нито в коя посока е стаята на Ксалтатън. Момичето спря до една ниша, маскирана с атлазена завеса, дръпна на страна Конан, посочи му с ръка да влезе в нишата и прошепна. Чакай тук. За донази врата в края на коридора сновът роби Евнуси по всяко време на деня и нощта. Ще отида да проверя дали е чисто. Отново го обзе съмнение. В капан ли искаш да ме вкараш? В тъмните й очи се появиха сълзи. Тя падна на колене и хвана мускулестата му ръка. О, кралю, не ми ли вярваш? Гласът ти потрепери от отчаяние и настойчивост. Ако се съмняваш и колебаеш, сме загубени. Защо трябваше да те извеждам от подземията, ако имам намерение да те предам тук? Добре, промърмори той. Вярвам, ти, макар че, Кром ми е свидетел, навиците, придобити през цял един живот, не се забравят лесно. Няма да ти сторя нищо лошо дори да доведеш срещу мен всичките войници на Немирия. Ако не беше ти, човекоподобната маймуна на Тараск щеше да се нахвърли върху мен, както бях окован във вериги и без оръжие. Нека бъде както ти желаеш, момиче. Тя целуна ръцете му, скочи пъргаво, изтича по коридора и изчезна зад тежката двойна врата.
Конан гледаше подир нея и се питаше дали не е постъпил глупаво, като й повярва. После разтърси силните си рамене, дръпна завесата и се скри. Нямаше нищо чудно в това, че една пламенна млада красавица рискува живота си, за да му помогне. В неговия живот такива неща се бяха случвали много пъти. През годините на странстване и по времето на царуване много жени бяха му помагали с готовност. Все пак, докато очакваше девойката да се върне, Конан не остана неподвижен. Верен на инстинкта си, той огледа нишата за друг изход и скоро го намери. Маскиран с завеса отвор водеше към тесен коридор с почти незабележима в мъждивата светлина богато украсена резбована врата. Докато я разглеждаше, чу зад нея звук от отваряне и затваряне на друга врата, последван от шепот на гласове. Позна един от тях и тъмното му лице се намръщи. Без да се колебае, Конан се промъкна като дебнеща пантера до вратата. Не беше заключена. Той внимателно я открехна, безразсъдно пренебрегвайки възможните последици. От другата страна вратата беше замаскирана с завеса, но през един тесен процеп видя стая, осветена от поставена върху абаносова маса свещ. В нея имаше двама души, единият покрит с белези главорез с зловещ вид, с кожени панталони и парцаливо на метало, другият беше Тараск, кралят на Немирия. Тараск изглеждаше разтревожен. Беше пребледнял и непрекъснато се оглеждаше, сякаш очакваше и се страхуваше, че може да чуе някакъв звук или стъпки. «Веднага тръгвай», каза Тараск. Той спи дълбок наркотичен сън, но не знае кога ще се събуди. Странно е да чувам думи на страх от устата на Тараск, избоботи другият с дълбок, груб глас. Кралят се намръщи. Както добре ти е известно, аз не се страхувам от обикновен човек. Но когато видях скалите във Валкия да падат, разбрах, че този дявол, когато възкресихме, не е шарлатанин. Страхувам се от неговата сила, защото не зная докъде се простира тя. Зная само, че по някакъв начин е свързана с онова проклето нещо, което откраднах от него. То го върна към живот, то трябва да е източник на неговата магиосническа мощ. Ксалтатън го е скрил добре. Но изпълнявайки тайната ми заповед, един роб го проследи и е видял да го слага в златно ковчеже. Видял е и къде е скрил ковчежето. Въпреки това не бих се решил да го открадна, ако Ксалтатън не спи, потънал в дълбок лотосов сън. Вярвам, че това е тайната на неговата сила. С него Раст му върна живота. Ако не внимаваме, той ще направи всички ни роби. Затова го вземи и го хвърли в морето. И гледай да бъдеш далеч от суша, за да не може нито прилив, нито буря да го изкара на брега. Затова ти платих. Дължа ти повече от златото, което ми плати, кралю, изсумтя главорезът. Дължа ти благодарност. Кратците също могат да бъдат благодарни. Всичко, което чувстваш, че ми дължиш, ще бъде изплатено, когато хвърлиш това нещо в морето, отговори Тараск. Ще отида в Зингара и ще взема кораб от Кордава, обеща крадецът. Не смея да си показвам очите в Аргос заради едно убийство. Не ме интересува. Разбрахме се. В двора те чака кон. Тръгвай веднага. Нещо мина между тях, нещо, което блестеше като жив огън. Конан успя бегло да го зърне. Крадецът нахлупи шапката над очите си, загърна се с наметалото си и бързо излезе. Конан изпита неудържима жажда за мъст. Беше се въздържал прекадено дълго. От гледката на неприятеля толкова близко кръвта му закипя и заличи всяка предпазливост и задръжка. Кралят се обърна към вътрешната врата. Конан дръпна завесата и скочи като пантера в стаята. Тараск се завъртя, но преди да разпознае нападателя, камата на кимериеца го прободе. Ударът не беше смъртоносен. Конан разбра това в момента, в който го нанесе. Когато скочи, кракът му се закачи в една дипла на завесата и го спъна. Острието се заби в гърба на Тараск и се плъзна по реброто. Кралят на Немирия изпищя, падна върху масата, прекатурия и свещта изгасна. Двамата се свлякоха на пода и се оплетоха в завесата. Конан мушкаше слепешката в тъмното, Тараск пищеше неистово от ужас. Страхът му придаде свръхчовешка енергия, той се изтръгна, хукна в тъмнината и завика. Помощ! Стражи! Аридай! Ораст! Ораст! Конан изрита завесата и счупената маса и стана. Кълнеше жестоко заради незадоволената си жажда за кръв. Беше объркан, защото не познаваше плана на двореца. Писъците на Тараск още се чуваха в далечината. В отговор избухна силна врява. Немириецът се бе измъкнал в тъмнината и Конан не знаеше в коя посока е избягал. Прибързаният удар беше несполучлив.
Сега трябваше да спасява собствената си кожа. Без да престава да кълне, Конан се върна в нишата и загледа осветения коридор. В същия момент дотича Зенобия. Очите й бяха разширени от ужас. Какво стана? Извика тя. Всички в двореца са разбудени. Кълна се, че не съм те издала. Зная. Аз разбуних това стършелово гнездо, измърмори той. Опитах се да си разчистя сметките. Кой е най-краткият път към изхода? Тя го хвана за китката и побягнаха по коридора. Преди да стигнат до другата врата, тя се разтърси от силен натиск и зад нея се чуха приглушени гласове. Зенобия закърши ръце и захленчи. Отрязани сме. Аз я заключих, но те всеки момент ще я разбият. Пътят към задната врата на крепостта минава през нея. Конан се ослуша. От другата страна на коридора се чуваше нарастваща шумотевица. Значи враговете бяха както зад тях, така и пред тях. Бързо. Насам. Извика отчаяно момичето, затича и отвори една друга врата. Конан я последва и пусна златното резе зад тях. Озоваха се в богато мебелирана стая. Зенобия го заведе до прозорец с златна решетка. Той погледна навън и видя дървета и шубраци. Ти си силен, каза нервно момичето. Можеш да счупиш пръчките и да излезеш. Градината е пълна с стража, но можеш да се скриеш в гъстите храсти. Южната стена е най-крайната за града. Оттам ще избягаш. Един кон е скрит в гъстелака край пътя, който води на запад, на неколко стотин крачки от фонтана на Тралос. Знаеш ли къде е? Да, ами ти. Исках да те взема с себе си. Очите й грейнаха. Това изпълва сърцето ми с щастие. Но не искам да преча на бягството ти. С мен няма да успееш да се спасиш. Не, не се страхувай за мен. Те никога няма да допуснат, че доброволно съм ти помогнала. Върви. Това, което каза, ще топли душата ми до края на живота ми. Той я взе в силните си ръце, притисна тъничката й, нежна фигура до себе си и започна пламенно да я целува по очите, бузите, шията и устните, докато тя задиша тежко в прегръдката му, буен и неудържим като бурен вятър дори и в любовта. Тръгвам, промърмори Конан. Но Кром ми е свидетел, някой ден ще дойда да те взема. Той се обърна, хвана златната решетка, с един напън я измъкна, прехвърли крак през прозореца и бързо се заспуска, като се хващаше за орнаментите по стената. После скочи и се стопи като сянка в гъстака от розови храсти и клонести дървета. Докато бягаше, погледна през рамо и видя Зенобия, беше се навела през прозореца с протегнати към него ръце в безмълвно сбогуване и себеотрицание. Стражите, високи мъже в лъскави ризници от полиран бронз, тичаха през градината към двореца, където глъчката ставаше все по-силна. Звездната светлина се отразяваше от блестящите им доспехи и издаваше всяко тяхно движение. Законен, израснал сред природата, тяхното тичане между шубраците беше като безразборно паническо бягство на подплашено стадо животни. Някои от тях минаваха само на крачки от него, без да го открият. Хукнали към двореца, те бяха слепи за всичко друго. Когато го отминаха, продължавайки да крещят, той стана и побягна през градината тихо като пантера. Бързо стигна до южната стена и се изкачи по стъпалата до парапета. По стената не се виждаха стражи. Той се наведе и погледна през една амбразура към двореца, извисяващ се над кипарисите зад него. Всички прозорци светеха. Хора търчаха напред-назад като кукли на невидими конци. Конан се усмихна сурово и заплашително и се прехвърли през външния парапет. Спусна се върху едно ниско дърво на няколко стъпки под парапета и безшумно скочи от него. В следващия миг вече тичаше с уверената походка на планинец, свикнал да изминава големи разстояния. Градини и вили заобикаляха стените на Белвер. Сънливите роби, задрямали с копия в ръка, не видяха бързия и предпазлив беглец, който прескачаше огради, пресичаше елей с сводове отклони над тях, прекосяваше безшумно овощни градини и лозя. Кучетата се събуждаха, отчасти надушили, отчасти усетили плъзгащата се сянка и нарушаваха нощната тишина секливия си лай. В стаята си в двореца Тараск се гърчеше на изпръскания с кръв диван под сръчните пръсти на Ораст и ругаеше. Дворецът беше пълен с треперещи, изплашени прислужници, но в стаята, където лежеше кралят, освен него и жреца вероотстъпник нямаше никой друг. Сигурен ли си, че още спи? Попита отново Тараск, стиснал зъби от болка, докато Ораст мажеше с билков мехлем дългата, дълбока рана на рамото и ребрата му. В името на Иштар, Митра и Сет, гори като разтопен катран от ага.
Тези болки са за твое добро, успокои го Раст. Онзи, който те е намушкал, е искал да те убие. Да, вече ти казах. Ксалтата нощ ще спи. Защо толкова питаш? Какво общо има той с тази рана? Нищо ли не знаеш за случилото се в двореца тази нощ? Тараск погледна изпитателно жреца. Нищо. Както знаеш, от няколко месеца превеждам ръкописи за Ксалтатън. Той владее всички езици и писмености от преди 3000 години, но още не е изучил по-новите езици. За да си спести време и да провери дали има нещо ново, ми възложи да му преведа всичко написано на тези езици. Разбрах, че е в двореца, едва когато изпрати да ме повикат и ми разказа за битката. После се върнах към заниманията си. Не знаех, че и ти си се върнал, докато гюрлотията не ме изкара от стаята. А не знаеш ли, че Ксалтатън доведе като пленник в двореца краля на Аквилония? Ораст поклати глава без особена изненада. Ксалтатън само каза, че Конан повече няма да ни тревожи. Предположих, че е убит, но не попитах за подробностите. Ксалтатън му спаси живота, когато исках да го убия, изръмжа Тараск. Веднага разбрах какво цели. Той ще държи Конан в плен, за да го използва като заплаха срещу нас. Срещу Амалрик, срещу Валери и срещу мен. Докато Конан е жив, той ще е заплаха, обединител на Аквилония. Това ще ни принуди да предприемем ходове, на които иначе не бихме се решили. Нямам вяра на този жив питонец. Напоследък започнах да се плаша от него. Така че няколко часа след като той тръгна на изток, го последвах. Исках да зная какво смята да прави с Конан. Разбрах, че го заключи в подземията. И реших, че варваринът трябва да умре. Въпреки Ксалтатън и... На вратата предпазливо се почука. Това е Аридай, изръмжа Тараск. Пусни го. Влезе навъсен щитоносецът. Очите му горяха от вълнение. Какво стана, Аридай? Попита възбудено Тараск. Намери ли човека, който ме нападна? Не го ли видяхте, господарю? Попита Аридай. Не го ли познахте? Не. Стана много бързо. Свещта изгасна. Единственото, което ми идва на ум, е, че някакъв дявол, изпратен от магиите на Ксалтатън, ме нападна. Питонецът спи в зарешетената си и залостена стая. Но аз бях в подземията. Раменете на Аридай трепнаха. Хайде, говори. Нетърпеливо го подкани Тараск. Какво намери там? Празна тъмница, прошепна щитоносецът. И тялото на маймуната. Какво? Тараск се изправи, от отворената му рана бликна кръв. Да, човекоядецът е мъртъв. Прободен в сърцето. А Конан го няма? Лицето на Тараск посивя. Ораст с сила го положи на дивана и поднови обработката на раната му. Конан жив. Повтори той. Не е мъртъв. Избягал? Велики Митра? Това не е човек, а дявол? Аз мислех, че зад тази рана стои ръката на Ксалтатън. Сега разбирам. Богове и дяволи? Конан ме е промушил? Аридай. Слушам, ваше величество. Да се претърси всяко кътче в двореца. Може би се крие в тъмните коридори като гладен тигър. Проверете всички ниши. И се пазете. Това не е цивилизован мъж, а кръвожаден варварин, силен и жесток като див звяр. Претърсете всички места в двореца и в града. Сложи кордон около стените. Ако се установи, че е напуснал града, което е много вероятно, вземи конници и го преследвай. Преследвайте го като планински вълк. Ако побързаш, може би ще го настигнете. Това е задача, която надхвърля възможностите на обикновения човешки ум, каза Ораст. Може би трябва да се обърнем за съвет към Ксалтатън. Не, извика Тараск. Изпратете конници да го настигнат и да го убият. Ксалтатън няма да е недоволен, ако го убием и предотвратим ужасните последици. Е, каза Ораст, аз не съм хималийски планинец, но знам някои магии и мога да командвам някои духове, които имат материална форма. Може би ще мога да помогна. Фонтанът на Тралос се намираше сред дъбова горичка край пътя на една миля от стените на града. В тишината на звездната нощ до ушите на Конан достигна неговият музикален ромол. Той пи жадно от ледената вода, после забърза на юг към малкия гъстелак и видя завързан между храстите голям бял кон. Въздъхна шумно и с един скок се намери при него. Внезапно до слуха му достигна подигравателен смях и той се обърна. Една тъмна фигура излезе от сенките. Не беше накичен с пера и облечен с лъскави доспехи кралски страж. Беше висок човек с каска и сива ризница, авантюрист,
представител на една типична за Немидия класа, хора, на които рицарството не бе донесло нито богатство, нито обществено положение, или пък дори бяха изгубили владенията си. Бяха издръжливи бойци, посветили живота си на войни и приключения. Понякога командваха войски, но не се подчиняваха на никого, освен на краля. Конан знаеше, че това е най-лошият враг, на когото можеше да попадне. Един бърз поглед към сенките го убеди, че човекът е сам. Конан поедах, мускулите му се напрегнаха като опънат лък. Яздех към Белвер по работа на Амалрик, каза предпазливо авантюристът. На звездната светлина в ръката му блестеше дълга сабя. Един кон изцвили в гъсталака и ми се стори странно, че е вързан тук. Почаках. И ето ти, спечелих голямата награда. Авантюристите се изхранваха с мечовете си. Познавам те, продължи Немидиецът. Ти си Конан, кралят на Аквилония. Мисля, че видях как загина в долината Валкия, но... Конан скочи като тигър. Макар че беше опитен боец, авантюристът не оцени бързината на варварина. Той не беше подготвен, сабята му беше вдигната наполовина. Преди да удари или да парира удара, камата на краля прониза гърлото му над ризницата и се спусна надолу към сърцето. Авантюристът залитна и падна. Конан хладнокръвно измъкна камата си. Белият кон изцвили силно, подплашен от миризмата на кръв. Конан се изправи до безжизнения си враг с кама в ръка. От острието капеше кръв. Широките гърди на краля лъщяха от пот. Той вдигна глава и се ослуша. В гората не се чуваше никакъв звук, освен сънливите писукания на разбудени птички. Но в града, само на една миля, засвири тръба. Конан бързо се наведе на добития. Няколкото секунди търсене го увериха, че съобщението, което може би носеше мъжът, е трябвало да бъде предадено устно. Но той нямаше време за губене. До разсъмване оставаше малко време. След няколко минути Конан вече препускаше по белия път на запад, облякал сивата ризница на немидийския авантюрист. Седма глава. Завесата се повдига. Конан знаеше, че единственият му шанс да избяга е бързината. Той дори не помисли да се скрие някъде около Белвери да изчака преследвачите да отминат. Беше сигурен, че свръхестественият съюзник на Тараск ще го открие. Освен това той не беше свикнал да се крие. Откритият бой и откритото преследване отговаряха повече на неговия темперамент. Конан знаеше, че има голяма преднина. И щеше да наложи изтощително темпо на потерята чак до границата. Зенобия беше подбрала добре белия кон. Неговата бързина и издръжливост бяха очевидни. Момичето разбираше от оръжия и коней, Конан се усмихна доволно, от мъже. Той препускаше на запад и бързо стопяваше разстоянието. Земята, през която яздеше, спеше. Конан минаваше по край обградени сровове, защитени с високи стени села и вили, през просторни ниви и градини, които ставаха все по-редки, колкото отиваше на запад. Колкото повече оредяваха селата, толкова по-неравен ставаше теренът, а крепостите, които гледаха от височините, говореха за столетия погранични войни. Но никой не излизаше от тези замъци, за да го спре. Владетелите на крепостите бяха издигнали държавния флаг с герба на Амалрик. Предишните знамена сега се развяваха в аквилонските равнини. Когато и последното сгушено село остана зад гърба му, Конан напусна пътя и се насочи към далечните проходи на северозапад. Да продължи по пътя означаваше да мине по край граничните коли, все още охранявани от въоръжени мъже, които нямаше да го пуснат да мине, без да го разпитат. Той знаеше, че от двете страни на граничните блата няма да има патрули, както през мирно време. Но там бяха кулите и призори, може би щеше да има върволици волски каруци, натоварени с ранени войници, завръщащи се по домовете си. Този път беше единственият, който пресичаше границата по протежение на 50 мили от север към юг. Той следваше поредица от проходи през хълмовете, от всяка страна лежаха безгранични пространства пусти, рядко населени планини. Конан поддържаше избраната посока на запад, решил да пресече границата през пустинните хълмове на юг от проходите. Този път беше по-кратък, по-труден, но по-сигурен за един преследван беглец. Сам човек на кон можеше да мине по него, но за войска беше невъзможно. Призори Конан още не бе достигнал хълмовете, те се извисяваха дълги, сини като крепостни насипи, по целия хоризонт пред него. Тук нямаше нито стопанства, нито села, нито вили с бели защитни стени сред малки горички. Само дълги, вълнообразни възвишения от кафява пръст,
покрити с трева, и в далечината мрачна крепост на нисък хълм. Твърде много аквилонски нападатели бяха пресичали тази местност в недалечното минало, за да бъде гъсто заселена, както беше по наисток. Зората заля пасищата с огъня си. Във въздуха се чуваше странният крясък на закъсняло ято гъски, бързащи на юг. Конан спря и разседла коня. От хълбоците му се издигаше пара, кожата му беше мокра от пот. Беше препускал безмилостно в продължение на часове преди разсъмване. Животното захрупа крехката трева, а Конан легна на билото на нисък склон и се загледа на изток. На север пътят, който беше напуснал, се виждаше като дълга бяла лента. Никакви черни точки не се виждаха по него. Около замъците в далечината също нищо не показваше, че са забелязали самотния пътник. След час всичко бе все така спокойно. Единственият признак на живот беше блясъкът на стомана в далечните назъбени крепостни стени и един гарван. Той кръжеше над него, спускаше се и се издигаше, сякаш търсеше нещо. Конан оседла коня и пое на запад с по-бавен ход. По едно време над него прозвуча пронизително грачене и Конан вдигна глава. Гарванът размахваше криле и грачеше. Кралят продължи да язди. Гарванът го следваше и нарушаваше утринната тишина с ужасните си пронизителни крясъци, без да обръща внимание на неговите усилия да го прогони. Това продължи часове. Конан излезе от кожата си, беше готов да даде половината си царство, за да извие черната му шия. Изчадие на ада. Изрева той в безсмислен гняв. Защо непрекъснато ме тормозиш с това грачене? Махай се, черен предвестник на нещастия, иди да кълвеш жито в нивите на стопаните. Изведнъж му се стори, че далеч зад себе си чува ехо от граченето на птицата. Обърна се и скоро откри друга черна точка да виси в небесната синева. Зад нея зърна отново блясък на стомана. Това можеше да означава само едно – въоръжени мъже. И те не яздеха по утъпкания път. Те го следваха. Конан се намръщи и потрепери. Гарванът все така кръжеше над него. Значи това не е просто каприсна безмозъчна птица. Промърмори кралят. Тези конници не могат да те видят, изчадие на ада. Но другата птица те вижда. И ти също я виждаш. Ти ме следваш, тя следва теб, а те следват нея. Обикновено пернато, обучено същество ли си, или си някакъв дявол под формата на птица? Ксалтътън ли те прати подире ми? А може би ти си самият Ксалтътън? Отговори му само пронизително грачене, грачене, изпълнено с жесток присмех. Конан не отдели повече време на черния шпионин, а продължи над преварата с преследвачите по хълмовете. Не се решаваше да пришпорва много коня. Направената почивка не беше достатъчна, за да възстанови напълно силите му. А и той имаше голяма преднина, макар че тя може би непрекъснато се стопяваше. Беше почти сигурен, че конете на преследвачите му са по-свежи, защото те несъмнено ги сменяваха във всеки замък, край който минаваха. Пътят ставаше по-неравен, природата по-сурова. Стръмните, обрасли с трева хълмове преминаваха в планински склонове с гъсти гори. Той знаеше, че ако не беше дяволската птица, непрестанно грачеще над него, тук щеше да се изплъзне от преследвачите. Не можеше да ги види в тази пресечена местност, но беше сигурен, че те още го следват, водени безпогрешно от пернатите си помагачи. Черната птица се превърна в демоничен вампир, преследващ го неотлъчно през безкрайните урви. Камъните, които хвърляше по нея, или отиваха на страна, или падаха, без да я докоснат, макар че на младини беше улучвал дори соколи. Конят бързо се уморяваше. Конан вече виждаше мрачната безизходица на положението си. Не можеше да избяга. И тук беше пленник, както и в катакомбите на Белвер. Но той нямаше да е дете на Ориента, ако пасивно се примиряваше с неизбежното. Ако не можеше да избяга, можеше поне да отведе някой и друг от враговете с себе си в царството на вечния мрак. Конан свърна в гъстелака от лиственици, покриващи един склон, и затърси подходящо място. Изведнъж чу някъде напред странен, пронизителен човешки писък с особен тембър. Промуши се през склоните и видя източника на ужасния вик. На малка поляна четирима войници в немидийски ризници нахлузваха примка около врата на една мършава жена в селски дрехи. Наръч пръчки на земята до нея показваше с какво се е занимавала, когато е била изненадана от тези отделили се от войската бойци. Докато наблюдаваше мълчаливо сцената, Конан почувства в него да се надига ярост. Главорезите повлякоха жената към едно дърво с ниски клон и очевидно с намерение да я обесят.
Той беше пресякал границата преди час, сега се намираше на собствена земя и пред очите му се готвеше убийство на негов поданик. Старата жена се бореше с изненадваща сила и енергия. Тя повдигна глава и издаде отново странния, особен, далеч достигащ вик, който беше чул преди малко. Отвърна му като подигравка гарванът, размахващ криле над дърветата. Войниците се засмяха грубо, един удари жената през устата. Конан скочи от уморения си кон, спусна се по скалата, бронята му издрънча в тревата. Четиримата мъже се извърнаха, измъкнаха сабите си и се втренчиха изумено в облечения в ризница и с сабя в ръка великан пред тях. Конан дрезгаво се засмя. Очите му бяха остри като кремък. Кучета! Изрева той. От кога немидийските чакали са си присвоили правото да бъдат екзекутори и да бесят мои поданици? Най-напред трябва да вземете главата на техния крал. Ето ме, готов съм да ви доставя това удоволствие. Войниците гледаха неуверени как той върви към тях. Кой е този луд? Изръмжа един брадат главорез. Носи немидийска ризница, но говори с аквилонски акцент. Няма значение, каза друг. Ще го съсека. После ще обесим и старата вещица. И се спусна към Конан, вдигнал сабя. Но преди да удари, голямата сабя на краля се стовари върху него, разсече шлема и разцепи черепа му. Мъжът падна, но другарите му бяха смели негодяй. Те изплезиха езици като вълци и се хвърлиха към високата фигура в сива ризница. Виковете им и оглушителният звън на стомана заглушиха крясъците на кръжащия гарван. Конан мълчеше. Очите му бяха като сини въглени. Той се усмихваше сурово и размахваше яростно голямата си сабя. Въпреки великанския си ръст, беше бърз като котка и непрекъснато в движение, така че сабите на негодниците не можеха да го засегнат. Но неговите удари бяха с съкрушителна сила. Трима от четиримата войници бяха посечени и умираха потънали в собствената си кръв. Четвъртият, покрит с дозина рани, бързо отстъпваше, като объркано парираше ударите. Изведнъж шпората на Конан се закачи в туниката на един от падналите мъже, кралят се препъна и залитна и немидиецът с безразсъдството на отчаянието се спусна към него така устремно, че Конан залитна и падна върху трупа. Немидиецът триумфиращо изкрещя, вдигна с две ръце голямата си сабя и се приготви да нанесе удар. И тогава надпроснатия на земята крал нещо огромно и космато скочи като мълния върху гърдите на войника и неговия триумфален рев се превърна в предсмъртен писък. Конан се изправи. Войникът лежеше мъртъв с разкъсано гърло, а един голям си вълк, приклекнал над него, душеше локвата кръв в тревата. Кралят се обърна към старицата. Тя стоеше права, вдигнала високо глава. Беше облечена в парцали, но чертите на лицето и черните и проницателни очи не бяха на обикновена селенка. Тя извика вълка и той покорно отиде при нея и потри му цуна в коляното й, без да сваля големите си зелени святкащи очи от Конан. Старата жена разсеяно постави ръка върху силния му врат. Спокойният ти, макар и невръждебен поглед разтревожи краля на Аквилония. Хората говорят, че крал Конан лежи мъртъв под скалите на Валкия, каза с дълбок кънтящ глас жената. Така говорят, изръмжа Конан. Нямаше настроение да спори. Мислеше за въоръжените конници, които с всяка минута идваха все по-близо. Гарванът над него пронизително грачеше и той неволно вдигна глава и стисна зъби в спазъм на раздразнение. Белият кон стоеше на скалата над тях, отпуснал глава. Старата жена погледна към него, после към гарвана и нададе странен, неестествен вик както по-напред. Сякаш разпознал вика, гарванът се обърна, неочаквано занемял, и се насочи на изток. Но преди да се изгуби от погледа им, върху него падна сянката на огромни криле. Един орел излетя от дърветата и свали черния шпионин на земята. Пронизителният глас на предателството замлъкна завинаги. Всемогъщи Кром! Промърмори Конан и погледна старицата. И ти ли си магьосница? Аз съм зелата, отвърна тя. Хората в долините ме наричат вълшебница. Тази рожба на нощта ли води въоръжените хора подир теб? Да. Зелата, изглежда, не намери отговора за невероятен. Сигурно не съм много далеч. Докарай коня и ме следвай, крал Конан, каза вълшебницата. Без да каже нищо, Конан се изкачи по скалите и по обиколен път докара коня до поляната. Орелът се появи отново, спусна се от висините, кацна за момент върху рамото на зелата и разпери криле, за да не я смаже под тежестта си. Тя мълчаливо тръгна. Големият вълк подтичваше отстрани, орелът летеше над нея.
през гастелаци и виещи се пътеки, надвиснали над дълбоки дерета и страхотни бездни, стигнаха до странно каменно жилище, полуколиба, полупещера под една скала, скрита между клисури и канари. Орелът отлетя и кацна на върха на скалата като страж. Все още без да казва нищо, зелата подслони коня в една съседна пещера. Вътре имаше натрупани листа и трева, а пред входа бълбукаше малък поток. В колибата зелата посочи на краля покрита с кожа пейка, а тя седна на нисък стол пред малко огнище, запали огън от тамарискови съчки и приготви скромна храна. Големият вълк, поставил огромната си глава на лапите си, дремеше до нея, загледан в огъня, и потрепваше с уши. Не се ли страхуваш да седиш в колиба на вълшебница? Попита най-после старицата. Нетърпеливо повдигане на рамене под сивата ризница беше единственият отговор на госта. Тя му подаде дървена паница с сушени плодове, сирене, ечемичен хляб и голяма чаша силна планинска бира, сварена от отгледан във високите долини ечемик. За мен всепоглъщащата тишина на планината е по-приятна от врявата на градските улици, каза жената. Децата на природата са по-мили от децата на хората. Ръката й поглади козината на дремещия вълк. Днес моите деца бяха далеч от мен, иначе нямаше да се нуждая от сабята ти, кралю. Но те пристигнаха веднага, щом чуха моя вик. Какво искаха от те понези немидийски кучета? Попита Конан. Из околностите от границата до Тарантия се движат безразборно дезертьори от войската на нашествениците, каза зелата. Глупавите селяни от долините, за да отклонят вниманието им от селата си, са ги излагали, че имам скрито злато. Искаха да им покажа съкровището и отговорите ми ги разгневиха. Но нито дезертьорите, нито мъжете, които те преследват, нито гарванът ще те намерят тук. Той поклати глава и продължи лакомо да яде. Аз отивам в Тарантия. Отиваш право в устата на дракона. По-добре потърси спасение в чужбина. Поданиците на твоето царство са обезверени. Какво искаш да кажеш? Попита Конан. Битки са губени преди, но войните са печелени. Едно царство не се губи с едно единствено поражение. И ти отиваш в Тарантия. Да. Просперо ще издържи на атаките на Амалрик. Сигурен ли си? Зная, че адът е пълен с дяволи, жено. Гневно извика той. Какво друго имаш да ми кажеш? Тя поклати глава. Чувствам, че не е така. Нека да проверим. Не е лесно да се повдигне завесата. Въпреки това аз ще я открехна малко и ще ти покажа твоята столица. Конан не видя какво хвърли зелата в огъня, но вълкът изскимтя в просъница, а колибата се изпълни с зелен пушек. И както гледаше, стените и таванът на колибата сякаш се отдалечиха и изчезнаха, сляха се с безкрайността. Пушекът се виеше над него и попиваше всичко. И в този пушек се движеха и бледнееха форми, после ставаха смущаващо ясни. Той видя познатите кули и улици на Тарантия, които гъмжаха от пищящи тълпи. Немидийски знамена вървяха неумолимо на запад през ограбени и опожарени села. На големия площад в Тарантия обезумели тълпи се движеха безцелно и крещяха, че кралят е мъртъв, а бароните се готвят да си разпределят царството и че управлението на един крал, дори на Валерий, е по-добро от анархия. Просперо, в блестящи доспехи, яздеше между тях и се опитваше да ги успокои, да ги накара да повярват на граф Тросеро, да застанат на стената и да помогнат на неговите рицари да защитят града. Те се обръщаха към него, крещяха от страх и неоправдана ярост, наричаха го убиец на Тросеро, по-лоши от Амалрик. Смети камъни полетяха към рицарите. Картината леко се замъгли. Може би изтичаше времето, но все пак Конан видя Просперо и рицарите да излизат от портата и да препускат на юг. Зад тях в града царуваше шум и бъркотия. Глупаци! Промърмори прегракнало Конан. Глупаци! Защо не вярват не Просперо? Зелата, ако си играеш някаква игра с мен, ако това е някаква измама. Това е минало, отговори нетърпеливо и печално старицата. Това беше вечерта на деня, след като Просперо напусна Тарантия и войските на Амалрик наближаваха града. От стените мъжете видели опустошителни пламъци. Това прочетох в пушека. На залез слънце немидийците влезли в Тарантия, без да срещнат съпротива. Виж, дори сега в кралската зала в Тарантия. Неочаквано Конан видя голямата коронна зала. Валерий, облечен в хермелин, стоеше на царския подиум, а Амалрик, все още в прашни и опръскани с кръв доспехи, слагаше на жълтите му кадрици блестяща диадема, короната на Аквилония.
Хората го поздравяваха. Дълги редици от облечени в стомана немидийски бойци гледаха начумерено, отдавна изпаднали в немилост, в двореца на конен аристократи ходеха важно и се перчеха с герба на Валерий на рукавите. Дявол да го вземе. Избухна конен и стисна, и юмруците си. Вените на слепоочията му се издуха, лицето му се сгърчи. Немидиецът поставя аквилонската корона върху главата на изменник. В коронната зала на Тарантия, сякаш разпръснат от неговата сила, пушекът се разсея и през мъглата той видя блестящите черни очи на зелата. Ти видя. Хората от твоята столица се отказват от извоюваната от теб спот и кръв свобода. Те са се предали на поробителите и палачите. Те показват, че не вярват на съдбата си. Можеш ли да разчиташ на тях, за да си върнеш царството? Хората мислят, че съм мъртъв, изръмжа Конан, възвръщайки част от увереността си. Аз нямам син. Народът не може да се управлява от спомен. И какво от това, че немидийците са завладели Тарантия? Остават провинциите, бароните, населението от свободните територии. Валерий спечели слава без съдържание. Ти си упорит като истински боец. Аз не мога да ти покажа бъдещето, мога да ти покажа само миналото. Не, аз не ти показах нищо. Аз само малко повдигнах завесата. Искаш ли да погледнеш в миналото, за да направиш някои изводи за бъдещето? Да. Конан се изправи. Отново се издигнаха вълни от зелен пушек. И отново пред него се появиха образи, този път чуждоземни и сякаш без връзка с действителността. Той видя големи черни стени с кули, скрити в сенките пиедестали с изображения на ужасни полуживотински богове. В сенките се движеха тъмни мършави мъже само по червени копринени припаски. Те носеха зелен нефритов саркофаг по гигантски черен коридор. Но преди Конан да каже нещо, картината се промени и той видя мрачна сенчеста, навяваща странен, неосезаем ужас пещера. Върху черен жертвеник имаше странен златен съд с форма на раковина. В пещерата дойдоха същите черни мъже, които носеха съндъка с мумията. Те взеха златния съд, а после сенките ги обгърнаха и Конан не можа да види какво стана. Но в тъмнината заблещука кълбо като от жив огън. А после всичко изчезна, остана само пушекът от тамарисковите съчки. Той се издигаше нагоре, изтъняваше, избледняваше. Какво предвещава това? Попита озадачен Конан. Онова, което видях в Тарантия, мога да разбера. Но какво означава тази картина на заморански кръдци, промъкващи се в подземния храм на Сет в Стигия и онази пещера? Никога през моите странствания не съм виждал нито съм чувал за такова нещо. Щом можа да ми покажеш това, което така разкъсано не означава нищо, защо не ми покажеш всичко, което ще се случи? Зелата разбърка огъня, без да отговори. Тези неща се управляват от неумолими закони, каза най-после тя. Не мога да направя да разбереш бъдещето. И аз не го разбирам, макар че в тишината сред планините натрупах повече мъдрост, отколкото мога да помня. Не мога да те спася. Ако можех, бих го направила. Всеки трябва сам да се спасява. Все пак мъдростта може да ме навести в сънищата и сутринта ще мога да ти разкрия загадката. Каква загадка? Попита той. Мистерията, посредством която си загубил царството си, отговори зелата, после постла една овча кожа на пода пред огнището и каза, спи. Без да продума, Конан легна на кожата и потъна в неспокоен, но дълбок сън, в който безшумно се движеха фантоми и пълзяха чудовищни безформени сенки. Веднъж, на фона на виолетов хоризонт без слънце, видя яки стени и кули на голям град, какъвто нямаше никъде по земята. Неговите огромни стени и виолетови минарета се издигаха към звездите, плуваха като гигантски мираж, носеха се над брадатото лице на Ксалтътън. Конан се събуди в мразовитата виделина на зараждащия се ден и видя зелата да клечи край огъня. Беше спал непробудно, макар че излизането и влизането на големия вълк би трябвало да го разбуди. Защото вълкът беше до огнището и гъстата му козина беше мокра от руса. И не само от руса. Върху нея блестеше кръв, на плешката му имаше прясна рана. Зелата кимна, без да се обръща, сякаш четеше мислите на краля. Бил е на лов преди зори и ловът е бил кървав, каза тя. Мисля, че човекът, който те преследваше, повече няма да преследва нито човек, нито животно. Конан гледаше големия звяр с някакво странно очарование, а той отиде при зелата, за да вземе предложената му храна. Когато си върна трона, няма да забравя добрината ти, каза Конан. Ти се сприятели с мен.
Всемогъщи Крон, не си спомням от кога не съм спал така, дарен с милосърдието на мъж или жена, както нощес. Но какво става с загадката, която щеше да ми разгадаеш тази сутрин? Настъпи продължителна тишина. Чуваше се само пръщенето на тамарисковите съчки в огнището. Намери сърцето на твоето царство, каза най-после тя. В него лежи твоето поражение и твоята победа. Ти се сражаваш с противник по-силен от обикновен смъртен. Няма да си върнеш царството, ако не намериш сърцето. Град Тарантия ли имаш предвид? Попита той. Тя поклати глава. Аз съм само оракул, чрез чиято уста говорят боговете. Устните ми са запечатани от тях, за да не говоря прекалено много. Ти трябва да намериш сърцето. Друго не мога да ти кажа. Устата ми се отваря и затваря от боговете. Зората все още светлееше, когато Конан потегли на запад. Зелата стоеше на прага на колибата си, загадъчна както винаги, големият вълк стоеше до нея. Небето беше сиво, студеният стенещ вятър предвещаваше скорошно настъпване на зимата. Изсъхналите листа се отронваха от голите клони и се плъзгаха по облечените в броня рамене на краля. Конан язди цял ден през планините, избягвайки пътищата и селата. На свечеряване заслиза от височините и видя в ниското пред себе си широките равнини на Аквилония. Села и стопанства бяха покривали равнините от западната страна на планините, защото половин столетие повечето от нападенията на границата бяха извършвани от аквилонци. Но сега само въглени и пепел показваха къде е имало колиби и вили. В сгъстяващата се тъмнина Конан продължи бавно напред. Страхуваше се да не бъде открит както от приятели, така и от врагове. Немирийците имаха да уреждат стари сметки, а Валерий не беше направил никакъв опит да ограничи съюзниците си. Конан не очакваше да спечели любовта на обикновените хора, нали земята им бе превърната в пустош. Кълнеше, докато яздеше по почернелите простори, които доскоро бяха били богати ниви, и гледаше стените на опожарените къщи да стърчат към небето. Яздеше през пустата и изоставена земя като дух от забравеното минало. Скоростта, с която немирийската войска пресичаше страната, показваше, че среща малка съпротива. Ако Конан беше предвождал аквилонците, нахлуващите войски щяха да плащат за всяка педя аквилонска земя със собствената си кръв. Неочаквано в ума му нахлу горчивата истина, той не беше представител на кралска династия. Беше самотен авантюрист. Дори капка кралска кръв от малкия пръст на Валерий имаше по-голяма сила на домовете на хората, отколкото споменът за Конан и свободата и мощта, които той бе дал на царството. Никакви преследвачи не слязоха от планините. Не срещна странстващи или връщащи се немирийски войници. Дезертьорите бягаха отдалеч при вида на неговите немирийски доспехи. Западните склонове на планините изобилстваха с горички и реки, които предоставяха богати възможности за укриване. Конан яздеше през ограбената страна, спираше само да се отмори конят и да се нахрани с оскъдната храна, дадена му от зелата. Една сутрин, легнал край обрасъл с върби и дъб бряг на една река, съгледа отвъд осеяните скитни горички равнини сините и златни жули на Тарантия. Вече не беше в пустинна земя, а в земя, изобилстваща с разнообразен живот. От тук нататък той тръгна бавно и предпазливо, през гъсти гори и порядко използвани странични пътища. Потъмно стигна до имението на Серви и Галан. Осма глава, разпадащата се главня, околностите на Тарантия се бяха спасили от ужасното опустошение на източните провинции. И тук имаше следи от пълчищата на завоевателите, но огънят и стоманата не бяха вилнели произволно. Само едно нещо помрачаваше пейзажа, овъглената шир от пепел и почернял камък, където някога се намираше величествената вила на един от най-верните привърженици на Конан. Кралят не посмя открито да отиде до имението на Галан, което беше само на няколко мили от града. В полумрак той прекоси обширната залесена част и съгледа хижата на пазача. Слезе от коня, върза го, после тръгна към яката врата с намерение да изпрати пазача да извика Сервии. Не знаеше какви врагове могат да се намират в имението. Не беше видял немирийски войници, но те можеха да са разквартировани по цялата околност. Когато се приближи, видя, че вратата е отворена. От нея излезе един набит мъж в копринени панталони и богато бродиран жакет и тръгна по пътеката, водеща към гората. Сервии. Мъжът чу тихото повикване, обърна се и видя високата стоманена носива фигура, изправена пред него в мрака и възкликна от изненада.
ръката му се плъзна към закачената на колана къса ловна сабя. «Кой си ти?» попита Сервий. «Какво?» «О, всемогъщ Митра!» Той пое шумно дъх, руменото му лице пребледня. «Махни се!» извика той. «Защо си се върнал от царството на вечния мрак, за да ме изпълваш с ужас? Докато беше жив, винаги съм бил твой верен васал, надявам се все още да си», отвърна Конан. «Престани да трепериш, човече! Аз съм от плът и кръв!» Плувнал в студена пот, Сервий се приближи и погледна в лицето облечения в ризница гигант. После, убеден в реалността на онова, което вижда, падна на колене и свали украсената си с перо шапка. «Кралю! Истина е! Това е чудо, в което човек не може да повярва! Голямата камбана в крепостта би още преди дни за смъртта ти. Говори се, че си умрял във Валкия, смазан под милиони тонове земя и гранит. Там умря друг в моите доспехи», промърмори Конан. «Но да оставим този разговор за по-късно. Да ти се намира някой голям говежди бут». «Прощавай, господарю», извика Сервий. «Ризницата ти е побеляла от прах, а аз те държа тук уморен и гладен. Велики Митра, сега вече вярвам, че наистина си жив. Но кълна се, когато те видях да стоиш в сумръка, мозъкът в костите ми се превърна във вода. Лошо е да срещнеш в гората потъмно човек, когато мислиш за умрял. Нареди на пазача да се погрижи за коня. Вързане за Айонзи дъб», каза Конан. Сервий кимна и поведе краля по пътеката. Беше се съвзел от свръхестествения си страх, но личеше, че е изнервен. «Ще изпратя човек от имението», каза той. «Пазачът е в колибата си. Но напоследък нямам вяра дори на собствените си слуги. По-добре само аз да знам за присъствието ти». Когато приближиха къщата, прозорците светеха, Сервий свърна по една малко използвана пътека между дъбовете. Сплетените клони образуваха свод, който спираше всякаква светлина. Без да говори, някак оплашен. Сервий забърза в мрака и скоро преведе Конан през малка странична врата в тесен, лошо осветен коридор. Минаха бързо и мълчаливо през него и Сервий въведе краля в просторна стая с висок таван с дъбови гради и богато облицовани с ламперия стени. В широката камина горяха големи трупи. На един каменен поднос, сложен върху махагонова маса, изпускаше пара голямо парче месо, печено в тесто. Сервий заключи яката врата, изгаси свещите в сребърния свещник на масата и остави стаята да се осветява само от огъня в камината. «Моля за извинение, кралю, но времената са опасни», каза той. «Навсякъде се таят шпиони. По-добре никой да не може да наднича през прозорците и да те познае. Това печено току-що е извадено от фурната, тъй като възнамерявах да вечерям след разговора с пазача. Ако благоволиш». «Светлината е достатъчно», изръмжа Конан, седна безцеремонно, извади камата си и лакомо се нахвърли на вкусната храна, като прокарваше големите хапки с глътки вино от лозята на Сервий. Изглежда, беше изгубил всякакво чувство за опасност, но за сметка на това Сервий неспокойно се въртеше на пейката до камината и нервно попипваше тежката златна веришка на врата си, непрекъснато гледаше към слабо осветените стъкла на двукрилия прозорец и обръщаше ухо към вратата, сякаш очакваше да чуе навън прокрадващи се стъпки. Конан свърши вечерята и се настани на друга пейка пред огъня. «Няма дълго да те излагам на опасност с присъствието си, Сервий», каза неочаквано той. «Зората ще ме завари далеч от имението ти». «Господарю!» Сервий вдигна ръце да възрази, но Конан отхвърли протеста му. «Познавам твоята вярност и твоя кураж. Безукорни са. Но ако Валерий е узурпирал моя трон, този подслон ще ти струва живота. Не съм достатъчно силен, за да му се противопоставя открито», призна Сервий. 50-те войници, които мога да поведа, са нищо. Видя ли руините от имението на Емилий Скавон?» Конан кимна и се намръщи. «Както знаеш, той беше най-силният васал в тази провинция. И отказа да се подчини на Валерий. Немидийците го изгориха в руините на собствената му вила. Всички разбрахме безполезността от всякаква съпротива, особено след като населението на Тарантия отказа да се бие. Предадохме се и Валерий ни запази живота, макар че наложи такива данъци, които ще разорят мнозина. Но какво можехме да направим? Мислехме те за загинал. Много от бароните бяха избити, други откарани в плен. Войската беше разбита и разпръсната. Ти нямаш наследник, който да поеме короната. Нямаше кой да ни поведе. Но тук беше Тросеро от Пойтейн», каза остро Конан. Сервий безпомощно разпери ръце.
Вярно е. Неговият генерал Просперо командваше малобройна войска. Той прикани мъжете да се обединят под неговото знаме. Но ти беше мъртъв, кралю, хората си спомниха за войните и гражданските размирици и как Тросеро и Пойтейнци някога минаха през тези провинции с огън и меч, както прави това Амалрик днес. Бароните завидяха на Тросеро. Някой, може би шпиони на Валерий, казаха, че графът на Пойтейн има намерение да заграби короната. Старите местни омрази пламнаха отново. Ако имаше поне един мъж, в чието вени да тече кралска кръв, щяхме да го коронясаме и да тръгнем срещу немидийците. Но нямаше. Бароните, които ти бяха верни, не пожелаха да се обединят, защото си нямаха доверие. Всеки се смяташе за най-добър, всеки се страхуваше от амбициите на другите. Ти беше връзката, която държеше снопа пръчки заедно. Когато тази връзка беше прерязана, снопът се разпадна. Ако имаше син, бароните щяха да го последват. Но нямаш син и те нямаше около кого да се сплотят. Търговците и обикновените граждани се страхуваха от анархия и връщане към старите дни, когато всеки барон имаше собствен закон. Казваха, че който и да е крал е по-добър от никакъв. Валерий беше с кралска кръв, от стара династия, и когато дойде начало на облечените в стомана войни под немидийското знаме с червения дракон и заблъска с копието си по портата на Тарантия, нямаше кой да му се противопостави. И хората отвориха портите, коленичиха в прахта пред него и отказаха да помогнат на Просперо да защити града. Казваха, че предпочитат да бъдат управлявани от Валерий, отколкото от Тросеро. Твърдяха, и това е вярно, че бароните няма да се обединят зад Тросеро, но мнозина ще приемат Валерий. Смятаха, че като отстъпят пред Валерий, ще избегнат опустошителната гражданска война и гнева на немидийците. Просперо отиде на юг с 10-те си хиляди рицари, а след няколко часа конницата на немидийците влезе в града. Хората не го последваха. Те останаха да присъстват на коронясването на Валерий в Тарантия. Значи пушекът на старата вещица е показал истината, промърмори Конан и усети по гърба си странен хлад. Амалрик е коронясал Валерий, така ли? Да, в коронната зала, с окървавени от клането ръце. И под неговото милостиво управление настъпи ли очакваното от народа благоденствие? Попита иронично Конан. Той живее като чуждоземен принц в покорена страна, каза си изпълнен с горчивина глас Сервий. Дворът му е пълен с немидийци, дворцовата охрана също е немидийска. Голям немидийски гарнизон е настанен в крепостта. Да, удари часът на дракона. Немидийците вървят из улиците като господари, безчинстват с жените, ограбват търговците. Валерий или не може, или не желая да ги обуздае. Той е фигурант, марионетка. Умните мъже знаеха, че ще е така, и молеха всички да го разберат. Амалрик. Амалрик продължи с силна войска към далечните провинции, където някои барони отказват да му се подчинят. Но между тях няма единство. Завистта им един към друг е по-силна от страха от Амалрик. Той ще ги победи един по един. Много крепости и градове разбраха това и се предадоха. Онези, които все още се съпротивляват, живеят в нищета. Немидийците си отмъщават за стари поражения. Техните редици се попълват от аквилонци, които от страх, за злато или по необходимост, постъпват в немидийската войска. Това е естествена последица. Конан кимна, загледан мрачно в отражението на червената светлина в богато резбованите дъбови стени. Аквилония има крал вместо анархията, от която хората се страхуваха, каза накрая Сервий. Валерий обаче не защитава поданиците си от съюзниците си. Стотици не можаха да платят наложения им откуп и бяха продадени на търговците на роби от Кот. Конан отметна глава, в сините му очи блесна смъртоносен пламък. Той изруга високо, силните му юмруци се свиха, твърди като стоманени чукове. Да, бели мъже продават бели мъже и жени, както по времето на феодализма. В дворците в Шемитуран те ще водят робски живот. Валерий е крал, но сплотеността, която търсеха хората, не е постигната. Гандерланд на север и Пойтейн на юг не са завладени, а и на запад има свободни провинции, където бароните са подкрепени от босониански стрелци. Те могат да продължат да се отбраняват и ще бъдат щастливи, ако могат да защитят своята независимост. Тук обаче върховната власт е в ръцете на Валерий и неговите рицари. Трябва да се възползваме по най-добрия начин от положението, мрачно каза Конан. Времето на Валерий е кратко. Щом научат, че съм жив, хората ще възстанат.
Ние ще превземем Тарантия преди Амалрик да се е върнал с войската. Хората ще пометат тези кучета от царството. Сервий мълчеше. Чуваше се само пръщенето на дървата в огъня. Е, каза нетърпеливо Конан. Защо седиш с наведена глава, забил поглед в камината? Не вярваш ли? Сервий не посмя да погледне краля в очите. Вярвам, че ще направиш всичко, което е по силите на смъртен, кралю, отговори най-после Сервий. Аз съм участвал с теб в битки и зная, че никой смъртен не може да устои на меча ти. Какво следва от това? Сервий се загърна с обточеното с кожа на метало и въпреки огъня потрепери. Разправяй, че срещу теб е използвана магия, каза той. И какво, ако е истина? Как може смъртен човек да се бори срещу магия? Кой е онзи маскиран, който е разговарял посред нощ е Валерий и неговите съюзници, както говорят хората? Който се явява и изчезва толкова таинствено? Според хората това е голям магиосник, умрял преди хиляди години, върнал се от царството на мрака да свали от трона краля на Аквилония и да възстанови като наследник на династията Валерий. Какво значение има? Избухна Конан. Аз избягах от обитаваните с духове подземия на Белвери от дяволите в планините. Ако народът се обедини. Сервий поклати глава. Най-верните ти поддръжници в източните и централните провинции са мъртви, избягали или пленени. Гандерланд е далеч на север, Пойтей недалеч на юг. Босонианците са се оттеглили в блатата на запад. Ще трябват седмици, за да се съберат и концентрират тези сили и преди да стане това, те ще бъде атакувани от Амалрик и унищожени. Но едно въстание в централните провинции ще наклони везните на наша страна. Възкликна Конан. Ние можем да завземем Тарантия и да я задържим, докато пристигнат гандерландците и пойтейнците. Сервий се поколеба, после зашепна. Хората казват, че си умрял от магия. Че маскираният непознат е направил магия да загинеш и войската ни да бъде разбита. Голямата камбана оповести смъртта ти. Всичките те мислят за умрял. А централните провинции няма да възстанат дори ако знаят, че си жив. Няма да посмеят. С магия си победен при Валкия. Магия донесе новината до Тарантия, защото още същата нощ хората по улиците говореха за смъртта ти. Един немидийски жрец направи черна магия по улиците на Тарантия, за да погуби всички останали верни на паметта ти. С очите си го видях. Въоръжени мъже падаха като мухи и умираха по улиците и никой не можеше да разбере от какво. А мършавият жрец се смееше и каза, аз съм Алтаро, слуга на Ораст, който пък е слуга на забуления. Силата не е моя. Тя само се проявява чрез мен. Не е ли по-добре човек да умре с чест, отколкото да живее в позор? Каза Конан. Смъртта по-лоша ли е от потисничеството, робството и разрушението? Там, където има магия, няма място за разум, отвърна Сервий. Страхът в централните провинции е твърде голям, за да възстанат и да те подкрепят. Отдалечените провинции ще се бият за теб. Но същата магия, която е поразила войската при Валкия, ще те порази отново. Немидийците държат най-големите, най-богатите и най-гъсто населените части на Аквилония. Те не могат да бъдат победени от силите, които можеш да събереш. Просто ще жертваш без полза верните си поданици. Мъчно ми е да ти го кажа, но, кралю, ти си крал без кралство. Конан гледаше огъня и мълчеше. Една догаряща главня се разпадна между пламъците, без да изхвърли фонтан от искри. Същото можеше да стане с неговото царство. Отново почувства присъствието на мрачната реалност зад вуала на материалната илюзия. Отново почувства неизбежния ход на безмилостната съдба. Паника обхвана душата му, обзе го чувство на обреченост. Изпита неудържимо желание да разрушава и убива. Къде са моите съновници? Попита най-после той. Палатиди беше сериозно ранен при Валкия, откупен от семейството си и сега лежи в замъка си Фатал. Ще има късмет, ако някога отново се качи на седло. Паблий, канцлерът, напусна царството предрешен и никой не знае къде е. Съветът е разпуснат. Някои съветници бяха затворени, други прогонени. Много от верните ти поданици бяха избити. Тази вечер, например, принцеса Албиона ще умре под брадвата на палача. Защо? Попита Конан. Сините му очи бяха изпълнени с такъв гняв, че Сервий изплашен се сви. Защото не иска да стане любовница на Валерий. Земите й са конфискувани, доверените лица продадени като роби. В полунощ в желязната кула главата й трябва да падне.
Бъди благоразумен, кралю. За мен ти винаги ще си мой крал. Бягай, преди да са те открили. През тези дни никой не е в безопасност. Шпиони и доносници са плъзнали между нас и донасят и най-дребната постъпка или дума на недоволство. Ако научат, че си тук, те чака тъмница и смърт. Моите коне и всичките мъже, на които мога да се доверя, са на твое разположение. Преди разсъмване ще сме далеч от Тарантия и ще сме минали повечето път до границата. Ако не мога да ти помогна да си върнеш царството, мога поне да те последвам в изгнание. Конан поклати глава. Сервий го гледаше разтревожен. Кралят седеше, подпрял брада на големия си юмрук. Огънят в камината хвърляше червена светлина върху стоманената му ризница, осветяваше изпълнените с гняв очи. Сервий отново, както в миналото, само че по-силно, долови в краля нещо чуждоземно. Това великанско тяло под стоманената ризница беше прекалено здраво и гъвкаво за цивилизован човек. В очите му гореше стихийният огън на първобитен човек. Сега варварската жилка в краля беше по-силно изразена, сякаш в тази напрегната обстановка външните прояви на цивилизацията бяха отстъпили на праисторическата му природа. Той не действаше така, както би действал един цивилизован човек при същите условия, нито мислеше като такъв. Конан беше непредсказуем. Само една крачка отделяше краля на Аквилония от облечения в кожа варварин от кимерийските планини. Ако е възможно, ще отида в Пойтейн, каза най-после Конан. Но сам. А като крал на Аквилония трябва да изпълня един последен дълг. Какво имаш предвид? Попита Сервий, обхванат от лошо предчувствие. Тази вечер отивам в Тарантия да помогна на Албиона, отговори кралят. Не успях да спася всички свои верни поданици, но... Ако вземат главата й, по-добре да вземат и моята. Това е лудост. Извика изумен Сервий и се хвана за гърлото, сякаш почувствал примката около врата си. В кулата има тайни, които малцина знаят, каза Конан. Във всеки случай ще е подло от моя страна, ако оставя Албиона да умре заради верността си към мен. Аз може да съм крал без кралство, но не съм мъж без чест. Ще погубиш всички ни, прошепна Сервий. Ако не успея, няма да погубя никого, освен себе си. Ти рискува достатъчно. Остави ме тази нощ да отида самичък. Това е единственото, което искам. Намери ми кърпа за връзване на очи, здрава тояга и дрехи, каквито носят пътешествениците. Девета глава. Това кралят ли е, или неговият призрак? Много хора минаваха под големите сводести порти на Тарантия между залез слънце и полунощ. Закъснели пътници, идващи отдалеч търговци с тежко натоварени мулета, свободни работници от околните ниви и лозя. Сега, когато в централните провинции върховен господар беше Валерий, не проверяваха строго хората, които непрестанно влизаха като огромен поток през широките порти. Дисциплината беше отслабнала. Немидийските войници, които стояха на пост, бяха полупияни и прекалено заети да зяпат красивите селски момичета и богатите търговци, които можеха да изнудят, за да обръщат внимание на работници или прашни пътници. Не обърнаха внимание и на високия пътник, чието окъсано на метало не можеше да прикрие силното му тяло. Човекът беше с изправена, агресивна стойка. Тя беше толкова естествена за него, че той не я забелязваше, камо ли пък да я скрива. Голяма кърпа закриваше едното му око, нахлупената ниско над очите кожена шапка скриваше чертите на лицето му. С дълга тояга в мускулестата кафява рука, той мина лениво под арката край запалените факли и тръгна по широките улици на Тарантия. По добре осветените булеварди хората вървяха забързани по своите работи, магазините и сергиите бяха отворени, стоките изложени. Една постоянна грижа занимаваше умовете на всички. Немидийски войници, поединично или на групи, вървяха важно през тълпите, пробивайки си път с заучена арогантност. Жените бързаха да се отстранят от пътя им, мъжете отстъпваха с смръщени чела и стиснати юмруци. Аквилонците бяха горда раса, а немидийците – техни исторически врагове. Стиснал здравото ягата си, пътникът като всички други аквилонци се отдръпна да направи път на мъжете с ризници. В пъстрата тълпа той не правеше впечатление с сивите си, прашни дрехи. Но докато минаваше по край едно дюкянче за мечове и от широко отворената врата върху него падна светлина, той почувства нечий втренчен поглед. Обърна се бързо и видя един мъж в кафява куртка на свободен работник да го разглежда съсредоточено. Мъжът бързо се обърна и изчезна в движещата се тълпа.
Конан обаче свърна в съседната уличка и забърза. Може би беше обикновено любопитство, но все пак реши, че е по-добре да не рискува. Мрачната желязна кула беше отделена от крепостта. Намираше се сред лабиринт от тесни улици и ниски бедняшки къщи, гъмжащи от хора. Кулата всъщност беше замък, стара огромна постройка от тежки камъни и почерняло желязо, служила някога за крепост. Недалеч от нея, сред няколко почти безлюдни жилища и складове, се намираше древна стражева кула, толкова стара и забравена, че от 100 години я нямаше на градските карти. Нейното първоначално предназначение беше забравено и никой не беше забелязал, че старата, ръждива на вид ключалка, предназначена да спира просяците и крадците, е всъщност нова и изключително здрава. Нямаше и половин дозина хора в кралството, които да знаят тайната на тази кула. В масивната зеленясала врата не се виждаше дръжка, но опитните пръсти на кона не откриха и натиснаха. Вратата тихо се отвори навътре и той влезе в непрогледната тъмнина. Озова се в празна, гола цилиндрична шахта от масивен камък. Опипвайки с крака гъла, Конан намери една изпъкнала на пода плоча, вдигна я и без да се колебае, се наведе и влезе. Краката му уверено стъпваха по каменните стъпала в тесния тунел, който водеше право в желязната кула през три улици. Камбаната на крепостта, която биеше само в полунощ или при смърт на крал, неочаквано забунтя. В една слабо осветена стая в желязната кула се отвори врата и в коридора излезе мъж. Отвътре кулата беше толкова сурова, колкото и отвън. Масивните и каменни стени бяха груби и голи. Плочите на пода бяха изтрити от препъващи се крака, стъпвали по тях в продължение на столетия. Сводестият таван беше потискащ и схлупен. Външността на мъжа, който вървеше по този мрачен коридор, отговаряше на обстановката. Той беше висок, добре сложен, облечен в прилепнали по тялото черни копринени дрехи. На главата си имаше черна качулка, падаща на раменете, с две дупки за очите. Беше облечен в черно на метало. На рамото си носеше тежка брадва. От някъде се появи накуцващ, приведен мрачен старец, прегърбен под тежестта на копието и фенера, които носеше в една ръка. Точен си, както предшественика си, палачо, изръмжа той. Току-що удари полунощ и маскираните отидоха в килията на господарката. Чакат те. Ехото от камбанния звън още не е заглъхнало, отвърна екзекуторът. Може да не съм толкова бърз като кучето, което изпълняваше тази длъжност преди мен, но ръката ми е не по-малко точна. Върши си работата, пазачо, и ме остави аз да си върша моята. Според мен моят занаят е по-приятен от твоето обикаляне из студените коридори и надзъртане през ръждиви врати. Тази вечер ще отсека най-красивата глава в Тарантия. Нощният пазач замърмори, закоцука по коридора, а палачът продължи лениво по пътя си. След няколко крачки стигна до един ъгъл на коридора и разсеяно отбеляза, че вляво една врата е полуотворена. Ако беше помислил, щеше да се досети, че я е отворил нощният пазач. Но мисленето не беше негова отличителна характеристика. Той мина през незаключената врата, преди да разбере, че нещо не е вред, а после беше много късно. Стресна се от тиха тигрова стъпка и шумот на метало. Преди да се обърне, една силна ръка го стисна за гърлото и прекъсна недостигналия до устните вик. В следващия миг палачът с ужас усети силата на нападателя, мишците му бяха безсилни срещу нея и студенината на опряната във врата му кама. Немидийско куче. Изсъска в ухото му прегръкнал от ярост глас. Вече няма да сечеш аквилонски глави. Това беше последното, което чу. В усойната тъмница, осветена от една единствена факла, трима мъже стояха около една млада жена, коленичила на застланите с шавар каменни плочи. Беше само пориза. Русите и коси падаха на блестящи кадрици върху белите и рамене, ръцете й бяха вързани зад гърба. Дори в трептящата светлина на факлата, въпреки че беше разрошена и бледа от страх, тя беше поразително красива. Мъжете бяха маскирани и плътно загърнати с наметала. Делото им изискваше да използват маски дори в една покорена страна. Въпреки маските тя ги познаваше. Но това нямаше да й помогне, след тази нощ тя нямаше да е жива. Нашият милостив господар ти дава още една възможност, принцесо, каза на Аквилонски най-високият от тримата. Той ме помоли да ти кажа, че ако смириш гордия си, непокорен дух, е готов да те приеме. Ако ли не? Мъжът посочи зловещия дръвник в средата на килията. По него имаше черни петна, засъхнала кръв и множество дълбоки резки.
Албиона потрепери, пребледня и се отдръпна. Всички фибри на здравото и младо тяло се тресяха от желание за живот. Валери е млад и хубав, много жени го харесват, каза си тя, борейки се с непреодолимото желание да остане жива. Но не можеше да произнесе думата, с която да откупи младото си тяло от дръвника и брадвата. Не можеше да разсъждава. Знаеше само, че при мисълта за прегръдката на Валери цялата настръхва от отвращение, по-силно и от страха от смъртта. Албиона поклати безпомощно глава, принудена от сила, по-голяма от инстинкта за живот. Тогава няма повече място за приказки. Отбеляза нетърпеливо един от тримата с немидийски акцент. Къде е палачът? Сякаш в отговор на въпроса му вратата на тъмницата тихо се отвори и като черна сянка в нея се появи една огромна фигура. Албиона неволно ахна при вида на зловещата фигура. Другите трепнаха, може би обхванати от суеверен страх. През отворите на плътно прилепналата шапка блестящите като сини въглени очи огледаха подред мъжете и те почувстваха странни студени тръпки. Високият аквилонец грубо хвана девойката и я помъкна към дръвника. Тя запищя неудържимо и безнадеждно започна да се бори, обезумяла от ужас, но мъжът безмилостно я натисна надолу и наведе русата и глава над дръвника. «Защо се бавиш, палачо?» извика гневно той. «Изпълнявай си задачата». Отговори му кратък, силен, неописуемо заплашителен смях. Тримата мъже замръзнаха на местата си и се втренчиха в закачулената фигура. Застаналата на колене жена обърна глава и погледна нагоре. «Какво означава този неприличен смях, подлецо?» попита разтревожен аквилонецът. Човекът в черните дрехи смъкна качулката от главата си, опря гръб в затворената врата, вдигна брадвата и избоботи. «Познахте ли ме, кучета? Разбрахте ли защо съм дошъл?» В последвалата тишина прозвуча един вик. «Кралят!» изпищя Албиона. «О, велики Митра, кралят!» Тримата мъже стояха като статуи. После аквилонецът заговори като човек, който се съмнява в собствените си сетива. «Конан!» възкликна той. «Кралят ли е това, или неговият призрак? Що за дяволска шега?» «Дяволска шега за дяволи като вас!» Подигра се Конан. Устните му се смееха, но в очите му гореше адски огън. «Хайде, елате по-близо, кучета! Вие имате мечове, аз този касапски сатър. Мисля, че е подходящ за такива като вас. Дръжте го!» Извика аквилонецът и извади сабята си. «Това е Конан. Трябва да го убием, иначе той ще ни убие!» Немидийците се отърсиха от уплахата, извадиха мечовете си и се спуснаха към краля. Брадвата на палача не е подходяща за бой, но кралят си служеше с нея с такава лекота, сякаш беше бойно оръжие. Движеше се бързо, непрекъснато се местеше и не даваше възможност и тримата да го нападнат едновременно. Отби сабята на първия нападател и преди той да отстъпи, стовари с страхотна сила брадвата върху гърдите му. Другият немидиец замахна, не улучи, загуби равновесие и след миг мозъкът му бликна от разцепение от брадвата на Конан череп. В следващия миг аквилонецът, притиснат в един ъгъл, отчаяно отбиваше унищожителните удари, които се сипеха като дъжд и не му даваха възможност дори да извика за помощ. Внезапно с лявата си ръка Конан смъкна маската от главата на мъжа и разкри пребледнялото му лице. «Подлец!» изръмжа кралят. «Разбрах, че си ти. Предател? Проклет изменник? Дори тази позорна стомана е прекалено висока чест за твоята глава. Умри като крадец!» Брадвата описа унищожителна дъга, аквилонецът изпищя и падна, хващайки се за дясното рамо, от което бликна кръв. Ръката му беше отсечена. Брадвата се издигна втори път и безпрепятствено нанесе втори удар отстрани на тялото. От зейналата рана изскочиха вътрешностите му. «Лежи докато кръвта ти изтече», изръмжа Конан и хвърли с погнуса брадвата. «Хайде, принцесо!» Той се наведе и разряза въжетата около китките й, вдигна я на ръце и излезе от тъмницата. Албиона ридаеше, сгушена в силните му обятия. «Успокой се», промърмори Конан. «Още не сме се измъкнали. Ако се доберем до тайната врата, през която се отива към стълбите за тунела. Дявол да ги вземе. Дори през тези дебели стени са ни чули». В коридора се чу звън на оръжия и стъпки, под сводестия таван закънтяха викове. Една наведена и накуцваща фигура с фенер в ръка изникна от някъде и освети Конан и девойката. Конан изруга и скочи напред, но старият пазач захвърли фенера и копието, завика с всички сили за помощ и побягна.
Конан се обърна и затича в обратна посока. Пътят навън беше затворен от тайната врата, през която беше влязъл в желязната кула. Но той познаваше добре това зловещо здание. Преди да стане крал беше затварен в него. Зави в един страничен коридор, достигна до друг, по-широк, успореден на онзи, по който беше дошъл, оттам тръгна по един страничен. Той го върна в коридора, който беше напуснал, но на по-удобно място. На няколко метра имаше здрава залостена врата, охранявана от брадат немидиец с ризница и шлем. Беше с гръб към Конан, обърнат към нарастващия шум и приближаващите се фенери. Конан не се поколеба дори за миг. Остави девойката на пода и се спусна тихо към пазача. Мъжът се обърна, изкрещя от изненада и оплаха и вдигна копието си. Но преди да нанесе удар с неудобното си оръжие, Конан замахна с всичка сила с меча си и главата на немидиеца се търкулна на пода. Конан бързо измъкна големия дънер, с който беше залостена вратата, твърде тежък за силите на обикновен човек, и извика Албиона, която залитайки затича към него. Той я сграбчи под мишница и изтича навън. Озоваха се в тясна, тъмна като катран улица, оградена от едната страна от кулата, а от другата от отвесна стена долепени една до друга къщи. Конан пипнешком затърси врати или прозорци на стената, но не намери. Врата на кулата зад него с скърцане се отвори и от нея се изсипаха мъже с факли. Светлината се отразяваше от мечове и доспехи. Мъжете се взираха в тъмнината и свирепо крещяха. После се втурнаха в посока обратна на тази, по която бяха тръгнали Конан и Албиона. Скоро ще разберат, че са сбъркали, промърмори той и затича. Ако изобщо намерим пролука в тази проклета стена. По дяволите, нощната стража. Пред тях на пресечката с една тясна уличка се провидя слаба светлина и блясък на стомана. Беше нощната стража, дошла да види какво става. Кой е там? Извикаха те. Конан чу мразния немидийски акцент и стисна зъби. Стой зад мен. Тихо заповяда той на девойката. Трябва да минем преди стражите от тъмницата да са се върнали и да ни завардят от другата страна. После стисна меча си и се спусна право към идващите фигури. На негова страна беше предимството на изненадата. Той виждаше техните очертания в светлината, но бе невидим за тях на фона на тъмната улица. И още преди да го усетят, беше сред тях и започна яростно да сече. Бяха половин дозина, в доспехи, калени в погранични войни ветерани, в които бойният инстинкт надделяваше над разсъдъка. Трима паднаха преди да разберат, че срещу себе си имат сам човек. И въпреки това реагираха мълниеносно. Звънът на стомана беше оглушителен, от меча на Конан изскачаха искри, когато удряше върху ризници и шлемове. Той виждаше по-добре от тях, в оскъдната светлина неговата подвижна фигура беше трудна цел. Мечовете им сечаха въздуха, а той удряше точно и с силата на ураган. Зад него вече се чуваха виковете на стражата от кулата, която по звънтенето на оръжията се беше ориентирала за мястото на боя. А пред него облечените в ризници мъже му препречваха пътя. След миг стражата щеше да го нападне в гръб. Конан удвои силата на ударите като ковач, който кове на горещено желязо върху наковалня. И тогава стана нещо непредвидено. Като изневиделица зад стражите се появиха дозина черни фигури, зазвънтя стомана. В мрачината ревяха мъже, нанасяха смъртоносни удари. За миг улицата се покри с гърчещи се тела. Една тъмна, загърната в наметало фигура скочи към Конан и той вдигна меча си, видял протегната към него ръка. Но ръката не държеше оръжие. Чу се вик. Насам, ваше величество. Бързо. Изненаден, Конан тихо изруга, хвана Албиона и последва непознатия спасител. Заобиколен от загадъчните фигури, кимериецът забърза по улицата. Носеше принцесата на ръце като малко дете. Не можеше да каже нищо за спасителите си, освен че бяха в тъмни наметала и качулки. Обзе го съмнение. Но за момента тези хора го бяха отървали от враговете и той продължи да ги следва. Сякаш усетил съмненията му, водачът го докосна леко по рамото и каза. Не се страхувай, кралю. Ние сме верни поданици. Гласът не му беше познат, но акцентът беше от централните провинции на Аквилония. Зад тях жадните за мъст стражи крещяха, спъваха се в труповете по земята, силуетите им се открояваха на слабата светлина от далечната улица. Но мъжете с качулки неочаквано се обърнаха към плътната на вид стена и Конан видя в нея отворена врата. Ядно изруга. Беше минавал много пъти от тук по светло и не беше забелязал никаква врата. Влязоха, вратата се затвори и ключалката штракна.
Звукът не беше успокояващ, но нямаше време за губене. Мъжете уверено го водеха напред. Вървяха в нещо като тунел. Конан почувства тънкото тяло на Албиона да трепери в ръцете му. После някъде пред тях слабо се провидя отвор, някакъв по-малко черен свод в тъмнината, и минаха през него. Последва причудлива поредица от полуосветени дворове, сенчести алеи и виещи се коридори. Вървяха в пълна тишина. Накрая се оказаха в широка осветена стая. Конан нямаше представа къде се намира, защото техният лъкатушещ път обърка дори неговото вродено чувство за посока. 10 глава. Монетата от Ахерон. Не всички влязоха в залата. Когато вратата се затвори, Конан видя пред себе си само един слаб мъж с черно на метало и качулка. Мъжът свали на металото си. Имаше спокойно лице с фини черти. Кралят сложи Албиона пода, но тя продължаваше да се държи за него и да гледа оплашено. Залата, осветена от меката златна светлина на бронзови светилници, беше огромна, с мраморни стени, частично покрити с черни кадифени завеси и великолепен дебел килим върху мозаечния пот. Конан инстинктивно сложи ръка на меча си. На дръжката му имаше кръв. Засъхнала кръв имаше и по ножницата, защото той беше прибрал меча, без да го почисти. «Къде сме?» попита Конан. Непознатият му отговори с нисък, дълбок поклон, в който подозрителният крал не откри никаква следа на ирония. «В храма на Азора, кралю!» Албиона тихо изпищя, притисна се още по-силно към Конан и погледна ужасена към черните сводести врати, сякаш очакваше да влезе някой от ужасните владетели на мрака. «Не се плаши, господарке», каза водачът. «Въпреки суеверието на простите хора тук няма нищо, което да ви навреди. Щом дори монархът вярва, че нашата религия може да ви спаси от преследване, никой от неговите поданици не трябва да се страхува». «Кой си ти?» попита Конан. «Аз съм Хадрат, жрец на Азора. Един от моите последователи те познал, когато си влязъл в града, и ми обади». Конан непочтително изсумтя. «Не се страхувай, успокои го Хадрат. Така си се маскирал, че освен поклонниците на Азора, чието култ изисква да търсят истината, никой друг не може да те познае. Ние те следвахме до стражевата кула. Някои от моите хора отидоха чак в тунела, за да ти помогнат, в случай че се върнеш по същия път. Други, между които и аз, обградихме кулата. Тук, в храма на Азора, ти все още си крал. Защо рискувате живота си за мен?» попита кралят. «Когато се възкачи на трона, ти се отнесе дружелюбно към нас и не позволи на жреците на Митра да ни изгонят от страната», отговори Хадрат. Конан го погледна с любопитство. Никога не беше влизал в храм на Азора и дори не беше сигурен, че в Тарантия има такъв. Жреците на тази религия умееха да крият храмовете си. Сред хиперборейските народи преобладаваше култът към Митра, но съществуваше и култът към Азора въпреки официалната забрана и връжда. Конан беше слушал ужасни истории за скрити храмове, където непрекъснато се издигал дим от черни жертвеници, върху които пред голяма, навитена колело змия с вечно полюшваща се глава се принасяли в жертва отвлечени хора. Преследванията накарали поклонниците на Азора да крият храмовете си и да провеждат ритуалите тайно. Тази скритост на свой ред беше причина за чудовищни подозрения и измислици. Но Конан проявяваше голямата търпимост на варварин и отказа да преследва поклонниците на Азора и да позволи на хората да го вършат без по-сигурни доказателства от непотвърдените слухове и обвинения. «Ако те са черни магиосници», казваше той, «как ще ви позволят да ги измъчвате? Ако пък не са, какво лошо могат да ви сторят? Това са клевети. Оставете хората се молят на каквито си искат богове». В отговор на почтителната покана на Хадрат той седна на един стол от слонова кост и посочи на Албиона друг, но тя се настани на една позлатена табуретка и се притисна до бедрото му, сякаш търсеше сигурност от този контакт. Подобно на повечето последователи на Митра, Албиона изпитваше неясен ужас от поклонниците на Азора, още повече че от дете и бяха втълпявали фантастични истории за човешки жертви и човекоподобни богове, разхождащи се из притъмнени храмове. Хадрат стоеше пред тях, навел голата си глава. «Какво ще желаете, Ваше Величество?» «Най-напред храна», изръмжа Конан и жрецът удари с сребърния си жезъл един златен гонг. Ехото от меките тонове още не беше заглъхнало, когато четири закачулени фигури влязоха през закритата с завеса врата, бутайки голяма сребърна количка, отрупана с изпускащи пара блюда и кристални съдове с вино.
Те я поставиха пред Конан и се поклониха ниско. Кралят избърса ръцете си с дамаската и с нескрито удоволствие млясна устни. «Внимавай, кралю!» прошепна Албиона. «Тези хора ядат човешко месо. Залагам царството, че това е добре опечено говеждо», отговори Конан. «Хайде, момиче, лапай! Сигурно си прегладняла след гладорията в затвора». Като чу съвета и видя примера на онзи, чиято дума беше закон за нея, принцесата се подчини и започна да яде лакомо, но изискано, докато нейният господар разкъсваше огромните късове месо и пиеше така, сякаш 3 дни не беше ял. «Твоите жреци са много досетливи, Хадрат», каза Конан с огромен кокъл в ръка и пълна с месо уста. «Приветствам вашата готовност да ми помогнете в борбата за възвръщане на царството». Хадрат само поклати глава. Конан удари с кокъла по масата в порив на неудържим гняв. «По дяволите! Какво е станало с хората на Аквилония? Най-напред сервии! Сега ти! Нищо друго ли не можеш да правиш, освен да поклащаш идиотски глава, когато говоря за прогонване на тези кучета?» Хадрат въздъхна и отвърна. «Господарю, мъчно ми е да ти го кажа, ще ми се да не е така. Но настъпва краят на свободата на Аквилония. Не, настъпва краят на свободата на целия свят. В историята на света епохите се повтарят и сега навлизаме в епохата на робството, както е било някога». «Какво имаш предвид?» попита разтревожен кралят. Хадрат седна на стола, подпря лакът на коляно и се загледа във вратата. «Срещу теб са се опълчили не само благородниците на Аквилония и войските на Немирия», отговори той. «Срещу теб действа магия. Черна магия от най-ранните години от сътворението на този свят. Един ужасен човек е възкръснал от сенките на миналото и никой не може да му се противопостави». «Какво имаш предвид?» повтори Конан. «Говоря за Ксалтата Нотахерон, умрял преди 3000 години, който се разхожда днес по земята». Конан замълча. В ума му се появи едно лице. Покрито с брада, спокойно, с нечовешка красота. И отново го замъчи чувството за нещо тревожно и познато. «Ахерон», тази дума разбуди неясни спомени в ума му. «Ахерон», повтори той. «Ксалтатан от Ахерон. Човече, да не си полудял. Ахерон е мит от преди повече столетия, отколкото мога да се сетя. Винаги съм се питал дали въобще някога е съществувал». «Съществувал е», отговори Хадрат. «Ахерон е бил империя на магиосници, отдали се на черни магии. Накрая империята била завладяна от хиперборейските племена на запад. Магиосниците на Ахерон практикували най-лошите магии, ужасни вълшебства, научени от самите дяволи. И от всички магиосници на тази прокълната империя никой не е бил толкова велик, колкото Ксалтатан от Питон». «Тогава как е бил победен?» попита скептично Конан. «Посредством някакъв грижливо пазен от него източник на космическа сила, който бил откраднат и използван срещу него. Сега този източник е отново в ръцете му и той е непобедим». Албиона се загърна плътно с черното на метало на палача и премести озадачен поглед от жреца към краля. Конан поклати гневно глава и изръмжа. «Ти ми се присмиваш. Ако Ксалтата не умрял преди 3000 години, как е възможно този брадат човек да е той? Това е просто мошеник, взел неговото име». Хадрат се наведе към масичката от слонова кост, отвори намиращото се върху нея малко златно ковчеже и извади нещо, което блестеше на меката светлина. Голяма антична златна монета. «Ти си виждал лицето на Ксалтатан. Погледни. Това е монета, сечена в древния Ахерон преди неговото падане. В Черната империя дори тази монета се е използвала за правене на магии». Конан взе монетата и съсредоточено я заразглежда. Наистина беше старинна. По времето, когато се занимаваше с грабежи, беше имал много монети и добре ги познаваше. Ръбовете бяха заоблени, надписът почти заличен. Но образът на щампованото на едната страна лице беше все още ясен. Конан пое дълбок дъх през стиснатите си зъби. В стаята не беше студено, но по тялото му премина ледена тръпка. На монетата беше изсечен образът на брадатия мъж, загадъчен, с спокойна нечовешка красота. «Кълна се в името на Кром, това е той», промърмори Конан. Сега разбра защо, когато видя брадатия мъж, имаше чувството, че го познава. Беше виждал такава монета в една далечна страна. Той разтърси рамене и изръмжа. «Случайна прилика. Този хитрец е установил приликата, а после е взел името на забравения магиосник». Но Конан не беше убеден в думите си.
Монетата разтърси устоите на увереността му. Той почувства, че реалността и стабилността се сриват в бездната на илюзията и магията. Един магьосник можеше да бъде разбран. Но тук имаше някаква дяволия, недостъпна за здравия разум. Няма съмнение, че това е наистина ксалтътън от Питон, каза Хадрат. Той е съборил скалите при Валкия със своите магии, с които господства над природните сили на Земята. Той е изпратил съществото от царството на мрака в шатрата ти преди разсъмване. Конан се намръщи. Откъде знаеш всичко това? Поклонниците на Азора имат свои тайни начини да се доберат до истината. Но това сега не е важно. Разбираш ли безсмислието да жертваш живота на поданиците си в един обречен на провал опит да си върнеш короната? Конан подпря брадичка и се замисли. Албиона, объркана от проблемите, пред които беше изправен той, го наблюдаваше загрижено. Няма ли на света магьосник, способен да направи магия по-силна от тази на Ксалтътън? Попита най-после Конан. Хадрат поклати глава. Ако имаше, ние, поклонниците на Азора, щяхме да знаем. Хората казват, че нашият култ е продължение на стигийския култ към змията. Това е лъжа. Нашите предци са дошли от Вендия, отвъд морето Вилайят и сините Хималийски планини. Ние сме синове на изтока, не на юга, и носим в себе си знанието на всички магьосници на изтока, които са по-големи от тези на запада. И въпреки това силата на всички тях не може да устои пред силата на Ксалтътън, както сламката не може да устои пред ураганен вятър. Но той някога е бил победен, припомни Конан. Да, с помощта на космически източник. Този източник е отново в ръцете му и той ще се погрижи да не му го откраднат втори път. И какъв е този проклет източник? Попита раздразнено Конан. Нарича се сърцето на Ариман. Когато Ахерон паднал, местният жрец, който го откраднал и го използвал срещу Ксалтътън, го скрил в една пещера и построил над нея малък храм. Три пъти след това храмът бил събарен и отново построяван, всеки път по-голям и по-разкошен от преди, винаги на едно и също място, макар че хората забравили причината за това. Споменът за скритата реликва се изличил от паметта на обикновените хора и се запазил само в съхранените свещени книги и тайните свитъци. Едни казват, че това е сърце на Бог, други, че е звезда, паднала преди много години. Преди да бъде откраднат, никой не го е виждал цели 3000 години. Когато магията на жреците на Митра се оказала безсилна срещу вълшебствата на Алтаро, помощника на Ксалтътън, те си спомнили за древната легенда за сърцето. Върховният жрец и един негов ученик слезли в тъмното и страшно подземие под храма, в което не бил влизал жрец 3000 години. В древните, обковани в желязо томове, в които с таинствени, загадъчни символи се говорило за сърцето, се казвало, че древният жрец бил поставил за пазач демона на тъмнината. Дълбоко под земята в квадратна зала с сводести врати, водещи в непрогледна тъмнина, жрецът и ученикът намерили жертвеник от черен камък, излъчващ слаба, необяснима светлина. Върху жертвеника имало странен златен съд с форма на двойна морска раковина, сякаш захваната за камъка. Той заел отворен и празен. Сърцето на Ариман го нямало. Докато гледали ужасени, пазачът на подземието, демонът на тъмнината, дошъл при тях и разкъсал върховния жрец. Но ученикът надвил безмозъчното, без душа изчадие на мрака, оставено да пази сърцето, и изнесъл жреца по дългите, тесни черни стълби. Преди да умре той заповядал на учениците си да се подчинят на силата, която не могат да надвият, и да запазят видяното в тайна. Но тайната се разнесла между жреците и ние, поклонниците на Азора, я научихме. И смятате, че Ксалтътън черпи силата си от тази реликва? Все още невярващ, попита Конан. Не. Силата си той черпи от преизподнята. Но сърцето на Ариман е дошло от някакъв далечен свят на сияеща светлина и с него посветеният ще надвие силите на мрака. Той като меч, който може да порази Ксалтътън, но с който той не може да поразява. То дава живот, но и отнема живот. Ксалтътън го е откраднал не за да го използва срещу врагове, а за да не могат те да го използват срещу него. Златно ковчеже във вид на двойна морска раковина върху черен жертвеник в дълбока пещера, промърмори Конан и се намръщи, мъчайки се да си го представи. Това ми напомня за нещо, за което съм слушал или съм видял. Но какво, в името на Кром, е това забележително сърце? Прилича на голям скъпоценен камък, подобен на рубин, и пулсира с ослепителна светлина, каквато не изпуска никой рубин.
То свети като жив пламък. Конан внезапно скочи и удари десния си юмрук в лявата длан. Всемогъщи Кром! Изрева той. Какъв глупак съм! Сърцето на Ариман! Сърцето на моето царство! Намери сърцето на своето царство, каза Зелата. Велики Емир, това е скъпоценният камък, който видях в зеления пушек, камъкът, откраднат от Тараск, докато Ксалтата не лежал потънал в сънищата на черния лотос. Хадрат скочи развълнуван. Какво? Откраднали са сърцето от Ксалтатън? Да. Прогърмя гласът на Конан. Тараск се е страхувал от Ксалтатън и е искал да отнеме силата му. Смятал е, че тя се крие в сърцето. Може би е мислил, че магиосникът ще умре, ако изгуби сърцето. Велики Кром. Ах! С гримаса на разочарование и отвращение той махна с ръка. Съвсем забравих. Тараск даде сърцето на един крадец да го хвърли в морето. Човекът вече трябва да е в Кордава. Преди да успея да го настигна, той ще отплува с кораб и ще хвърли сърцето на дъното на океана. Морските дълбини няма да го приемат. Възкликна Хадрат и потрепери от възбуда. Ксалтатън отдавна да го е хвърлил в океана, ако не знаеше, че още първата буря ще го изхвърли на брега. Да. Конан беше възвърнал способността си да мисли. Няма гаранция, че крадецът ще го хвърли. Доколкото познавам крадците. Аз трябва да ги познавам, защото на младини бях крадец в замора. Той няма да го хвърли. Ще го продаде на някой богат търговец. Всемогъщи Кром. Той крачеше възбудено из стаята. Заслужава да се потърси. Зелата ми каза, че трябва да намеря сърцето на моето царство. И всичко друго, което ми показа, се потвърди. Възможно ли е силата, с която мога да победя Ксалтатън, да се крие в тази дреболийка? Главата си залагам. Извика Хадрат. Лицето му гореше от възбуда, очите му блестяха, ръцете бяха стиснати в юмруци. Ако е в нас, ние ще победим Ксалтатън. Кълна се. Ако си го върнем, ще имаме шанс да си върнем и царството, и да прогоним нашествениците от нашите земи. Аквилонците не се страхуват от мечовете на немирийците, а от черните магии на Ксалтатън. Конан го погледна, впечатлен от въодушевлението му. Това е като преследване на сън, каза най-после той. Все пак в думите ти чувам отражение на мисълта на Зелата, а всичко друго, казано от нея, се оказа истина. Ще потърся този скъпоценен камък. От него зависи съдбата на Аквилония, каза убедено Хадрат. Ще изпратя хора да ти помагат. Не. Извика гневно кралят, който не искаше помощ от жреци, независимо колко опитни са те в черните магии. Това е задача за боец. Ще отида самичък. Най-напред в Пойтейн, където ще оставя Албиона при Тросеро. После в Кордава и до морето, ако трябва. Възможно е крадецът, дори да иска да изпълни нареждането на Тараск, да не намери кораб, който излиза на далечно плаване по това време на годината. Ако намериш сърцето, каза Хадрат, аз ще подготвя пътя за победата ти. Преди да се върнеш в Аквилония, ще съобщя по тайни канали, че си жив и се връщаш с магия, по-силна от тази на Ксалтатън. Народът ще въстане, ако е сигурен, че ще го защитиш от магиите на Ксалтатън. И освен това ще ти помогна в пътуването. Той стана и удари гонга. Таен тунел води под този храм до едно място отвъд градската стена. Ще отидете до Пойтейн с лодка на богомолци. Никой няма да посмее да ви безпокои. Добре. С готов план за действие Конан изгаряше от нетърпение и енергия. Само да стане по-бързо. В същото време на друго място в града протичаха важни събития. Един задъхан пратеник на хълта в двореца, падна на колене пред Валерий, който се развличаше с танцьорки и задъхан разказа за кървавото проникване в затвора и бягството на прекрасната затворничка. Съобщи, че граф Теспи, на когото беше поверено изпълнението на смъртната присъда на Далбиона, умира и моли да се види с Валерий, преди да напусне света. Кралят бързо сложи на метката си и съпроводен от пратеника, мина през виещи се коридори и отиде в стаята, където лежеше Теспи. Нямаше съмнение, че графът умира. От устата му излизаше кървава пяна. Останалото без ръка рамо беше превързано, за да спре изтичането на кръв, но раната отстрани беше смъртоносна. Самичък в стаята с умиращия, Валерий тихо изруга. В името на Митра, мислех, че съществува само един човек, който може да нанесе такъв удар. Валерий, каза задъхано умиращият. Този човек е жив. Конан е жив. Какво говориш? Извика Валерий.
Кълна се в Мита, отговори Теспи, задушаван от бликналата от устата му кръв. Той е извел Албиона. Конан не е мъртъв. Никакъв призрак не се е върнал от преизподнята, за да ни преследва. Това е човек от плът и кръв. Конан е по-ужасен от всякога. Улицата зад кулата е пълна с убити. Пази се, Валерий. Той се е върнал. Да убие всички ни. Силна тръпка разтърси окървавената фигура и тялото на граф Теспи и престана да се движи. Валерий се намръщи, хвърли бърз поглед в празната стая и отиде бързо до вратата, която неочаквано се отвори. Пратеникът и група немидийски стражи стояха на няколко крачки. Валерий промърмори нещо, което можеше да се вземе за одобрение. Затворени ли са всички врати? Попита той. Да, ваше величество. Да се отрои охраната на всяка врата. Всички, които влизат и излизат от града, да се проверяват най-старателно. С помощта на аквилонски разбойник е избягал ценен затворник. Изпратете хора да ги търсят по улиците и по квартирите. Някой познал ли разбойника? Не, ваше величество. Старият нощен пазач го е видял, но можа да каже само, че е бил в черните дрехи на палача, чието голо тяло намерихме в една празна килия. Той е опасен човек, каза Валерий. Не се опитвайте да го заловите жив. Всички познавате принцеса Албиона. Потърсете я и ако я намерите, веднага убийте и нея, и човека с нея. Повтарям, не се опитвайте да ги хванете живи. Валерий се върна в стаята си и извика четирима мъже с странна, чуждоземна външност, високи, слаби, с жълтеникава кожа и безизразни лица. Бяха с дълги черни наметала, стигащи чак до обутите им в сандали крака. Лицата им бяха забулени с качулки. Те стояха пред Валерий с скръстени на гърдите ръце. Валерий ги погледна с неприязен. По време на далечните си пътешествия се беше срещал с много странни раси. Когато ви намерих гладни в джунглите на Кхитай, каза строго той, изгонени от вашето царство, вие се заклехте да ми служите. До сега ми служихте добре по вашия отвратителен начин. Сега искам от вас една последна услуга, след което ви освобождавам от дадената клетва. Конан Кимериецът, бившият крал на Аквилония, въпреки магията на Ксалтътън. Или може би благодарение на нея е още жив. Загадъчният ум на този възкръснал дявол е неразбираем за смъртния човек. И докато той е жив, аз съм в опасност. Хората ме приемат като по-малката от две злини. Ако обаче Конан се появи, тронът ще се разлюлее под краката ми и преди да успея да направя нещо ще избухне революция. Може би враговете ми имат намерение да използват това срещу мен, когато решат, че вече не съм им нужен. Не зная. Но зная, че Аквилония е много малка за двама крале. Потърсете кимериеца. Използвайте свръхестествените си таланти да го откриете, където и да се намира. Той има много приятели в Тарантия. За да спаси Албиона, е имал помощник. Дори Конан не е могъл самичък да извърши онова ужасно клане в улицата до кулата. Вземете тоягите си и тръгнете по следите му. Не зная къде ще ви отведат тези следи. Но го намерете. И го убиете. Четиримата кхитанци се поклониха и без да кажат дума, се обърнаха и безшумно излязоха.